Меню устройства ви дава информация за всички устройства, въведени в системата. От полето за търсене можете да търсите устройства по име или сериен номер. В края на реда има бутон, който ви дава възможност да видите отново всички детайли за устройството или да промените настройките на дадено устройство, GPS координати, съответно или име. Ако искате да получите повече информация за дадено устройство, кликате върху него и натискате бутон "Покажи повече информация", след което сте редиректнати към страница, на която се визуализира цялата информация за конкретното устройство. В началото може да видите името на устройството, както и информация за комуникационното и оперативното състояние. Тук се вижда и графикът за включване и изключване. От поле модули може да вземете информация за 4-те комуникационни модула. Поле "Активни аларми" регистрира всички аларми, които има устройството. Поле "Метаданни" ви дава информация за всички детайли, които са въведени за устройството. Табличен вид ви дава информация отново за 4-те комуникационни модула. Схематичния вид може да видите схемата, която е свързана устройството. Графичният вид ви дава информация за това какво се е случвало с устройствата и какви параметри са били отчетени във времето назад или за конкретния ден.